А? Ще ми говори за България, бе? Аре, виж хората как чистят, виждаш? Аре, робот имат, робот. България ще има, да е бай България, да е бай. България. Проста държава е. Гледай какво става Белгия, гледайте. Само чисти, бе. Гледайте, чистотата вижте, бе. Чистотата вижте, бе. Гледайте, гишетата, мишетата, вижте, гледайте. Асенсора ще падне там. Виждате ли колко е чисто, гледайте. Гледайте какви врати има, гледайте. Севляне, там къде отивате? Елате тук. Виждате ли за какво стават? Гледайте. Гледайте как работят, гледайте. И България ще има. Не го работи. Бак на че кой има, гледайте. Гледайте за какво става въпрос. Гледай, тук е информация, оттатък пак информация има. Ето. Тук си има машини, слагаш личната карта и ти излиза точно къде трябва да отидеш да се явяваш. Ето, тук е информация, там пак има информация. Кафетария да бачкава? Гледайте кафе. Виждате ли какво става тук? Гледай, кафе машина има, всичко има кафетария има. Къде е България ли ще го има? Ще го има друг път, ще го има България. Изчи, отбери се. Мръсна държава е. Няма да се оправи никога. Гледай. Виждате, гледайте само какви паркинги, гледайте. Ето тук отделно за инвалиди. И не се плаща нищо. България не се че заплатите си бало майката и пари искате. Тук няма пари, не се плаща. Влизаш, сербеш влизаш. Ето. Вижте, болница за какво става въпрос. Виждате? Оригинално. Мръсна държава, България. Вижте какво става Белгия. Белгия са парите, Белгия.